начин, по който да започне сезонът против София. Силно стартират именно, но защо не успя да задържи това ниво? Току-що казах и пред колегите ви. Първо искам да се извиня на феновете за тежката загуба. Второ да поздравя отбора на Левски с победата. И трето да кажа, не бива да се забравят някои изключително важни неща. Само до преди три седмици не се знаеше дали ще съществува този отбор или не. Селекцията не е завършена. Все още има играчи, които не са достигнали максимума на своята подготовка. От тази гледна точка представянето на отбора в началото на матча за нас беше задоволително, но първите два гола, които бяха допуснати, всички признахме с футболистите, с така доста лековато, повляха и психически на всичкото отгоре, на това, което се случи. И оттам нататъка нормално да има и рухване в психиката и съответно мотивацията на играчите. Но точно поради тая причина искам да кажа, че не обвинявам абсолютно никой. Абсолютно никой от футболистите. Обратно, мога само да ги похваля за това, че се опитаха да дадат максимума от себе си, да покажат максималните си възможности на този етап. Това не са им истинските възможности, които се надявам с течение на времето да ги разкрием. Нали? Така че отново казвам, не обвинявам никого. Ако трябва да се обвинява някой, ще обвина себе си, разбира се, но не смятам, че играчите заслужават укори. А много време ли ще ви трябва, за да укрепите отбора да изглежда така по-конкурентно способен? Значи, ако се намерят добрите попълнения, които търсиме, не бих казал, че ще ни трябва много време. Е трудно да се определи. Но пак казвам, начина по който работят футболистите, това, което показаха като начало, аз смятам, че първите 20 минути ние имахме, може би, три по-добри положения от тези на Левски. И ако бяха реализирани, резултата и сигурно поведението на футболистите ще да бъде съвсем друго. Славчев излезе с контузия, какво е състоянието му и може ли да се очаква още такива футболисти да бъдат контузини, защото явно не е достигнато оптимално състояние като подготовка? Той се контузи след сблъсък с противника, не защото нещо се случи с него. Той каза, нали, че е получил удар, мисля, че е пресечен на бедрото и това не му позволи да играе. Какво е било в клуба преди 3-4 седмици, когато имаше несигурност? Какво е състоянието сега? Каква е обстановката? И имате ли всички условия за работа? Тази седмица новият президент на клуба посети играчите и разясни от финансова гледна точка. Нещата са вече нормализирани, могат да бъдат абсолютно спокойни в това отношение и трябва да насочат всичките си мисли към подготовката и представянето. На какво давате тежкия резултат днес? На лошото състояние, в което е вашия отбор в началото на сезона или пък на класата на съперник? И на двете. И на двете, разбира се, не може да начетеме, че Левски е далече по-добре комплектован от нас и е комплектован с много добри единици. Много добри единици. Като прибавиме към това, разбира се, това, което казах, че нивото на подготовка не е това, което искаме, ето го резултата.